Влади помага на супер много хора и аз супер много се вълнувам, че го виждам това нещо на живо, защото наистина това е автентично, истинско сърце, което желая добро на хората. Този на пръв поглед изглеждащ прекрасен човек е измамник. Може би. Даването на пари на хора в нужда е прекрасно, както и доброто отношение, което Влади им дава. Но факта, че се прави пред камера, поражда съмнения. А когато го правиш с чужди средства и отказваш да бъдеш прозрачен, направо на челото ти пише измамник. Да ви припомня, че Влади е рекламно лице на хазарт. Случвало ли ви се да се возите в градския транспорт без билет и контрольора да дойде при вас на проверка? Не знаете какво да правите? Ето го решението. Карти билети за проверка. BetMarket.bg. А чудили ли сте се как да постъпите, ако сте в ресторант, сервитьора дойде при вас да ви вземе поръчката, но вие все още не сте готови с избора си? Избрахте ли си нещо от менюто? BetMarket.bg. Сега искам да си представите, че сексапилно момиче по бански ви пита колко е часа. Какво бихте му отговорили? Извинявай, колко е часа? BetMarket.bg. Това са само част от видеята, в които паднали от небето ангел рекламира тази платформа. Всичко това е в миналото. Тези видеа са от преди 2 години. Би казал някой защитник на Влади. Аз лично не се очудвам, че е спрял да ги прави, защото от благородни хора най-вероятно вече изкарва много повече от щедро даващите пари хазартни компании. Но все пак, ако сега влезем в сайта за залози, как се казваше? BetMarket.bg. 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 Ще видим, че Влади все още е на заглавната страница. И понеже предния път имаше няколко коментара от сорта, че е давал пари преди да започнат даренията, аз и тогава го казах, но не. Беше целият облечен в дрехи на BetMarket, така че най-вероятно парите са идвали оттам. Смятам, че всеки трезво мислещ човек подозира, че Влади е измамник. Проблема обаче е, че безмозъчните му фенове са прекалено много. Той до такава степен ги е спечелил, че има хора, които коментират и 1 милион да остава за него пак са малко. Ами проблема в такъв случай е, че това не е благотворителност, а работа. Доста доходоносна при това. Хората имат нужда от герои. И още повече ги е страх от това да не им ги отнемат. Но все пак се замислете. Ако наистина Влади е толкова добър и честен за колкото го мислите, защо отказа да покаже каква е внесената сума в сметката му? Ако аз получавах пари за благотворителност, първото нещо, което щях да направя е да публикувам справка. Целта ми е обществото да започне да се съмнява във Влади и да му се наложи да дава отчет. Даренията трябва да са прозрачни, а благотворителността не трябва да е бизнес. Ако и вие сте на същото мнение и искате да допринесете към натиска на този псевдодоброжелател, може да се абонирате за точно с Влади във Facebook и TikTok и когато ви попадне негово видео, коментирайте защо отказваш да покажеш колко пари са ти пратени, защо няма прозрачност или нещо подобно. Ако пък случайно ме гледа някой, който работи в платформа за дарения и иска да изяви гледната си точка, ще се радвам да се свържи с мен. Човек с такъв авторитет би бил изключително полезен за отварянето на очите на много хора. Прозрачността е това, което различава добрите каузи от измамите. А защо при най-добрия и честен човек на света няма отчетност? Аз не знам, кажете вие. Обществото е манипулирано от добре изглеждащата кампания на Влади, но аз лично вярвам, че рано или късно истинската му същност ще излезе наяве. Може да изгледате предното ми видео, в което по-подробно обяснявам за схемите му. Влади, ако все пак искаш да покажеш, че всичко при теб е точно, свободен си да го направиш. Ама нещо се съмнявам.